Здравейте! Днес бих искала да ви представя книгата си Вълнени истории. В нея на 96 страници ще намерите 43 проекта, в 436 снимки, тексти, описание, фотографии, така че да майсторите и да се забавлявате от най-лесните към по-трудноемките и времеемки проекти. Е разделена на 3 раздела за начинаещи, за напреднали и за експерти, като за експерти просто проектите са по-големи. Но съм ги правила с децата с увреждания, така че не е нищо сложно, просто отнемат повече време и материали. Вътре можете да намерите описание как си направите от най-малките топчета до големите купи и лампи. Писана е с мисълта за терапевтите, за родителите, за приятелите ми, които обичат да майсторят, за хората, които обичат да създават от малките обикновени материали големи и красиви неща. Писана е доста бавно. В продължение на година и половина с Ели снимахме фотографиите, стъпка по стъпка, за изработването на всички проекти вътре. След това с Тами и Веси мислихме заедно дизайните на всеки от разделите вътре, предпечата с хартиен свят и в края на снимките, когато книгата изглеждаше почти готова, Ели ме снима за представянето на автора. И си казах, страхотно, сега на представянето няма да се постръгвам и на представянето на книгата сигурно ще кажа, вижте, до рамото ми стига косата, толкова време отне. Истината е, че отне доста повече време, но е факт, че книгата е тук и че може да стигне до вас. Тя всъщност е едно послание за подкрепа. Подкрепа на трета степен. Купувайки книгата и подарявайки я на някой, който обича да твори, вие го насърчавате и вдъхновявате да продължава да прави нещата, които обича. Подкрепа за мен, като автор. И подкрепа за децата и младежите с увреждания, с които нямам търпение да работим в новите помещения, които искам да отремонтираме с парите от продажбата на тази книга. Аз вярвам, че освен вдъхновяваща и красива, тази книга може да е полезна и подкрепяща.